За село Срем. Който не е пътувал по него, просто не знае колко е красиво. Съчетанието между река и планина, т.е. тук свършва склоновете на Сахар планина и преминава река Тунджа и нещо прекрасно. Човек дори само да премине от тук, пак е достатъчно да се наслади на красотите на този път. И това хубаво място. Това вече е река Тунджа. На този хубав слънчев ден, вижте колко е красива. Разляла се е на широко и тече, за да мине покрай село Срем. Човек минавайки от тук не може да не спре и да се наслади на тези красоти. Това е село Срем днес. Това е моста. Това е единственият път, през който се влиза и излиза от село Срем. Моста на река Тунджа. Съжаление, ето вижте в какво състояние се намират парапети по моста. Пък и самият мост не е в много добро техническо състояние. По него минават превозни средства с далеч по-голям тонаж от максимално допустимия за това. Ето какви средства минават транспортни по този мост. Река Тунджа край село Срем. От тук надолу тя поема пътя към село Радовец, до там за Република Турция. До там в морето. Сега вече отиваме към дома на Кръстю, където ще бъде